Здравейте, уважаеми зрители! Гледате поредното издание на предаването Спорт на Добруджа. Започваме с футболните вести и най-важната новина. Постигнато е единение между управителен съвет на футболен клуб Добруджа, спортно-техническо ръководство и фенове, това заявиха от клуба, така че водачът в първенството на Североизточната В група ще може да започне нормална подготовка през новия сезон, за да изпълни целта си за връщане в професионалния футбол. Ето и още подробности. Разговаряхме с Николай Милков от ръководството на футболен клуб Добруджа, който успокои феновете, че всичко вече е наред в отбора. Започнало е дори изплащането и на заплатите на треньори и на футболисти, така че футболистите вече могат да мислят само за по-качествена подготовка в началото на месец януари, когато започва подготовката си за новото първенство в Североизточната В група. В близките седмици ще се проведе и ново финално събиране на управителния съвет на футболен клуб Добруджа, където ще се изчистят всички спортно-технически детайли и ще бъдат сведени до мнението на обществеността всички новости, които касаят клуба. Но от кмета на Добрич, Йордан Йорданов, също получихме информация, че той стои твърдо зад отбора и ще направи каквото е по силите му да спази своето обещание отборът да се завърне в професионалният футбол. Старши тренерът Диан Божулов естествено предвижда няколко нови попълнения, но всичко това ще стане ясно в следващите седмици. Едно е сигурно, ще се търсят по-класни съперници за провеждането и на по-качествени контролни срещи. И от футбол преминаваме към волейбол. Загуба с 1-3 при гостуването си на ЦСКА претърпяха волейболистите на Добруджа 0-7. Като за съжаление традицията отново бе спазена. Силно начало, победа в първия гейм за възпитаниците на старши треньора Петър Пенев и след това отстъпление в последните три гейма и загуба с 1-3. Ето и подробности с картина. В първата част при гостуването си в столицата волейболистите на Добруджа 0-7 бяха безапелационни и изненадващо за мнозина, присъстващи в залата, а и за многото фенове на волейбола, първата част бе спечелена от добруджанци с 25-12, въпреки че те излязоха с доста кадрови промени заради многото контузени състезатели. Очаквано в следващите геймове обаче се стигна до обрат. Във втората част нашите се опитваха да бъдат равностойни до средата на гейма, но в крайна сметка не успяха и отстъпиха с 15-25. Същото се случи и в третата част, когато с добри изпълнения на Жулен Георгиев и разбира се на Денис Чавдаров, нашите бяха конкурентни почти до края на гейма, но в крайна сметка не им достигнаха силите и отстъпиха с 20-25. Това може би вече допринесе за психическото разстройство в състава на волейболистите на Добруджа, които не показаха нито част от играта си в предишните три гейма, в последната четвърта част и отстъпиха с фрапантното 12-25. Волейболистите на Добруджа продължават своята подготовка, независимо, че първенството се подновява на 20 януари. На 8 януари в сала Добротица тимът ни е домакин за Купа България на Левски София в желанието си да отстоява миналогодишните си позиции и шампионската титла. А разбира се също така целта е отстраняване на силният съперник Левски. До тогава старши тренерът Петър Пенев се надява да бъдат възстановени голяма част от състезателите. Единствено под въпрос ще остане Мартин Мечкаров, който в момента не тренира с отбора. Всички останали са на линия. Естествено след този двобой ще се мисли вече и за шампионата, който подновяваме с домакинство на силният отбор на Нефтохимик. Отборът на Добруджа 07 най-вероятно ще започне втория дял от шампионата със същият състав, тъй като на този етап няма индикации, че ще бъдат привлечени нито чуждестранни волейболисти, нито пък има възможности да акостират някои от сегашните състезатели в други клубове в България. Лаконичен бе за предаването Спорт на Добруджа наставникът Петър Пенев. Продължаваме с церемонията по награждаването на 10-те най-добри спортисти на град Добрич и 3-те най-добри отбора. Предлагаме ви награждаването без редакторска намеса, благодарение на нашите колеги. За втора поредна година, освен традиционните класации за спортисти отбор на годината, ще бъдат връчени награди за най-добрите млади таланти на Добрич и за най-добрите състезатели с увреждания.
към Общинския съвет, кметски екип, представители на спортните клубове и спортните журналисти. Общо 40 души са гласували тази година. Вие вече знаете какви са резултатите. Сега сме се събрали за връчване на призовете. Преди да започнем с това, ще поканя тук до мен кмета на община град Добрич, господин Фьодор Мартинов. Добре дошли на всички. На вечерята на едни хубави коледни празници. Искам да ви благодаря за това, което сте постигнали през годината. Искам да благодаря на спортна комисия. Предложиха нещо ново и различно. Всъщност наградите да бъдат в спортната зала. Надявам се да следващите години наистина да разнообразяваме по този начин. Надявам се да имате все повече успехи и все повече да представлявате Добрич на национално ниво. Трябва да знаете, че и не само кметски екип, но и спортна комисия прави всичко възможно да ви подкрепим в начинанията и ще го правим през следващата 2018 година. Виждам, че има вече представители на спортна комисия сред нас. Това така е. Да се надявам, че на по-късен етап ще се присъединят и още. В крайна сметка, спортна комисия е една от най-важните в Общинския съвет. Предстои ни много работа заедно с тях. Много диалог за следващия бюджет през 2018 година. Искам да поздравя всички спортисти, които днес ще бъдат наградени, но и тези, които по някакъв начин са останали извън самата класация, трябва да знаят, че с достоянството, малко повече така е помощ от страна на треньори, които ще постигнат така заветните успехи, които всички ние искат. Поздравяваме, успех и на добър час! Трябва да кажем, че номинираните бяха общо 19. Сега започва да разбира се отзад напред. Състезателят, който заема 10 място с общо 98 събрани точки, Николай Минков, спортен клуб по лека атлетика Добруджа, с треньор Милен Петров. Първо място национален шампион за шампионат за мъже и жени по спортно ходене 20 км, шесто място на балканския шампионат по спортно ходене Гърция, град Флорина, също на 20 км. Един въпрос към Николай, да питам, какво ли си от тази година? Много съм доволен от резултатите, които стигна. Аз и моят треньор вложихме много големи усилия и сега нямаме за следващата година още по-добри резултати, по-добри. Какви са целите? Ами, пак първо място и по-добро място на България. И много личен резултат. Успех! Наистина ти го желаем от сърце! Сега продължаваме с състезателя, който е класиран на 9-то място. Това е Юндер Бейтула. Спортен клуб по вдигане на тежести Добруджа. 124 точки. Треньор Тодор Кирчев. Юндер е двукратен републикански шампион за тази година. 10-то място в движението и изтласкване на европейското първенство за мъже в град Сплит, Хърватия. Има ли представител на клуба? Добре, Драго Стойчев тогава. Продължаваме с номер 8. Ивайло Юнанов, боксов клуб Добруджа. 128 точки. Треньор Коста Костов. Ивайло спечели първо място на държавното лично борно първенство, първо място на държавен личен шампионат и второ място в клуба България. Един въпрос към треньора да го попитаме. Вие доволени сте от успехите, които постигна Ивайло? Успехите на Ивайло, доволени сте от тях? Аз съм доволен от успехите на Ивайло.
се възможност. Успех на вас и на вашия възпитаник. Продължаваме с номер 7. Светослав Люцканов, спортен клуб Борба Добруджански юнак. 132 точки, треньор Петър Петров. Национален състезател, категория 97 кг. Първо място на републикански личен шампионат и трето място на републикански личен отборен шампионат. Ти какво ще кажеш за 2017 година? Беше една успешна година за мен. Хвостта се ми попречи да участвам в това състезание. Надявам за следващата да имам повече успех. Връщаш се в десетката. Миналата година не беше. Да, миналата година не успях да постигна тези резултати. Тази година. С усилия, тренировки. Аз не съм се. А амбициите за до година? Шампионски титли, шампион на България.
Шампион на България 20 км спортно ходен, шампион на България на 3000 метра с препятствие, вице-шампион на България на 21 км и още много други първи места. Съвсем наскоро имаше възможност да се срещне с кмета на Добрич. Той ти благодари за успехите, които си постигнал през тази година. И ти си начерта планове за следващата, да ти кажеш и сега. Шансовете за това? Шансовете се да кажа, че са много големи, но всичко зависи от времето. И дано да имаш нужната подкрепа, знаем, че никак не е лесно да се справиш. Да, разбира се, благодаря на всички, които са гласували за мен и надявам се да година да имам още повече успехи и разбира се по-предно да се върнем. Благодарим на Светло. Номер 2. Пенио Пенерс. Карате клуб Самурай. 240 точки. Треньор Димитър Христов. За поредна година Пенио попада в десетката. Напълно резонно. Първо място на държавно първенство мъже ката индивидуално. Първо място Купа България мъже ката индивидуално. Първо място на държавно първенство до 21 години ката. Второ място ката индивидуално мъже на 21-то световно стилово първенство в Букурещ. И още много други призови места. Предполагам, няма как да не си доволен след всичките тези постижения, които изгледи. Това е съм, но може малко по-добре, но ще го знаем за другите вече. Тренировки. А имаш ли си предполагам, че имаш такива след една година и половина предстои Олимпиада. Знаем, че вашия спорт вече попада. Ами надявам се. Има ответа да участвам. Да се представя добре. Успехи на Пенио, второ място за Пенио Пенев, карате клуб Самурай. И стигнахме и до спортиста на годината на град Добрич. Това е Жулиен Георгиев, волейболен клуб Добруджан 07, 256 точки с треньор Мирослав Живко. С този отбор стана носител на Купа България за тази година и четвърто място в националната Супер Лига на България. И топ реализатор на тима през този сезон. Предполагам, че си доволен. Всяка година надграждаш и стигна на една крайно първото място. Благодаря много на всички, които са послали България. Да, доволен съм и ще ти продължавам да се разбира. Контузиите малко правят спънки. Какво ще обещая сега за след това ти има матч в София? Излизам за победа. Дано това да бъде отбора на Добруджа 07. Благодарим на спортиста на годината на Добрич, Жулиен Георгиев. Стигаме и до отборите на тази година. Призовата тройка не се различава кой знае колко от миналогодишната. Номер 3. Карате клуб Самурай. Треньор Димитър Христов. 41 точки в класацията. Първо място държавно първенство ката. Първо място Купа България ката. Трето място генералното класиране при клубовете за тази година са спечелени 62 медала, от които 21 златни. Въпроси към сенсей Христов. Успешно ли бе 2017 за карата клуб Самурай? С оглед резултатите успешно беше годината, разбира се, винаги има още какво да се желая. Да сме здрави, пожелавам здраве на всички присъстващи, и спортисти, и треньори, и приятели. И дай Боже, 2018 да бъде по-добра за град Добрич. Опитах и Пенио, вече сигурно гледате към следващата олимпиада, която ще бъде първа за карането. Аз предлагам да стъпваме по-плавно, да не потребяваме такива.
ще постига още по-големи успехи през следващите. Разбира се, за да участваме в такива форуми са нужни изключително много финанси. Казваме изключително много. При нас е малко по-различно, отколкото в другите спортове. Има премиер лиги, там има класиране. Всички премиер лиги са в азиатските страни и Латинска Америка. А вие сте правите сметка колко хора от България ще бъдат. Да се надявам, че ще се намери човек, който да помогне. Разбира се, най-важното това да бъде държавата, която да застане зад гърба на спортистите, които радват по цял свят. Аплодисменти за каратето Самурай. Към второто място в класацията отбор на годината е Хамбален клуб Токомджа, мъже 70 точки, треньор и президент Георги Андреев. Наградата ще получи вратарят Емил Иванов, който също е треньор в клуба. Да попитаме и треньора, така ще бъде.
децата ще са промотиви, но направо успя да влезе в десятката, за което съм благодарен на всички, които са гласували за нея. Благодаря ви, господин. На Милен Петров и на целия клуб. Продължаваме с номер 9, Калдо Милевчев. Няма много салата. Продължаваме с Косле Косков, треньорът на Ивайло Йорданов. Връщаме се към номер 9.
Имате ли нещо да добавите, господин Христов? По-голяма позитивност, по-голяма радост от това, което правим, удоволствие. Това е най-важното нещо. За да бъдем наистина щастливи с това нещо, с което се занимаваме спорта. Защото спорта е радост за всички. Спорта е най-важното нещо, което дава славата на България. Благодарим ви за хубавите думи и към треньора на победителя Жулия Георгиев. Това е Мирослав Живко. Ще поканя на сцената тук неговия наследник Петър Пеев. Първо място от клуба титла шампион на Европейския съюз. За втори път
другите резултати, освен на световно? Там явно нямаш конкуренция. Има, но не може да се справи с теб. Добре, успехи на учил през 2018 година. Аплодисменти за най-добрия млади талант на Добрич за 2017. Както ви казвам, и тази година имаме Това ще се случи, ако знаете, за Милена Тодорова.
юнак с стадион Петър Петров. Трето място на олимпийските от град Самсун, Турция, световен шампион, свободна борба, световен шампион и класическа борба. Всичко от предаването Спорт на Добруджа. Уважаеми зрители, останете си със здраве и до нови срещи!